Поздрав от Андрей за Еминка. Wolf Studio Production. Моята жена, тя е най-красива на света. Още щом я видях и се влюбих в нея, моето щастие за нея. Аз живея, като я видя, спира ми дъха. Тя е огън, тя е светлина и пред целия свят ще го кажа сега. Моята жена е като стихия, тя е моята магия. Кралица, кралица, от тотото шестица. Няма друга като теб, няма друга на света. Кралица, кралица, ти си моята мечта. Аз избрах само теб, Всичко си за мен. моята жена, тя е най-красива на света. Още щом я видях и се влюбих в нея, моето щастие за нея. Аз живея. С теб искам всеки ден да споделя и радост, и болка, и любовта. Където си ти, там е домът ми, там е моя свят и моята любов. В Германия Андрей, Еминка в Ленково, сърцата им бият, само да се видят. За 5 минути. Кралица, кралица, от тотото шестица. Няма друга като теб, Няма друга на света. Кралица, кралица, ти си моята мечта. Аз избрах само теб. Всичко си за мене ми.